Господи Исусе, давайте силно на Господи. Аз идвам при Теб и се покайвам за греховете си, за делата си, за всичко, което съм правил. Прости ми, аз Те приемам за мой Господ и за мой Спасител. Прости ми, Исусе, аз вярвам, че Ти си Господ и че Отец Те е възкресил от мъртвите. Аз вярвам, че Ти умря и възкръсна за моите грехове, да мога аз да живея. Господи Исусе, приеми ме, приеми сърцето ми, приеми живота ми, такъв какъвто е. Исусе, аз идвам при Теб и Те моля да очистиш всеки грях, да умиеш всяка неправда, да премахнеш всяко зло от живота ми. Промени ме, Господи, освободи ме, Господи, изцели ме, Господи, и направи добро в живота ми. В името на Исус Христос аз изговарям и изповядвам със сърцето си и с устата си, че Исус Христос е мой Господ и мой Спасител. В името на Исус Христос от Назарет